Здравейте, това е едно много кратко клипче, което ще ви покаже как да използвате програмите Fraps, Bandicam, тая дебют Video Capture Software и Camtasia. Значи това са 4 програми, с които аз по принцип си снимам клиповете. С Fraps снимам игрите, с Bandicam снимам десктопа, с дебют Video Capture не снимам, но по принцип програмата се използва за снимане на десктопа. И тя е за XP. Аз съм със седмица, така че не я използвам, но вие може да си изтеглите. Camtasia използвам за снимане също на десктопа и на някои по-леки игри, като Minecraft, например. Но по принцип с нея си обработвам и някои клипове, геймплейове. С Bandicam, както снимам и в момента клиповете. А Fraps я използвам за снимане на игри. Така, това ще е клип как да използваме Fraps, така че нека да ви покажа. Имате General меню, което не е толкова интересно, все пак ето как е моето, FPS, което не е толкова интересно, и Movies, което е по-важната част. Опа, къде избягаме. И Movies. Така, нека да видим. Значи, аз си ги записвам в D клиповете, с F10 снимам. Най-хубаво е да ви е на 2997 Full Size. Buffer Age, това по принцип тя е 30 секунд, не знам какво е, но по принцип ако ви е друго и не ви става, напишете го на 30 секунд, ако не знам. Split Movie Every 4 GB, Sprint не го перед, защото не е хубаво. Рекорд, значи Sound Capture Setting, това са ви Record Win Sound, това ще ви рече всички звуци, които излизат от компютъра да ги записва, а Record External Input, това е вече микрофона ви и вие да се чувате. И скриншотовете вече, така е лесно, избирате си image формат, нали, формат на изображението и избирате с какво да снимате. Аз принцип не правя с това такива, така че не е проблем. И това беше, мисля, че това е програмата, с която снимам, мисля, че това беше общо взето, нали, урочето, и дано ви харесат урочите, които правя. Ето ги дори поредици, тук съм ги постнал. Пак казвам, който иска може да влезе в нашата обща YouTube страница, в където да погледне, не YouTube страница, а YouTube канал, където да погледне нашите общи клипове и геймплейове и така. Значи, казва се Connor Dukings, имам го в профила си, лесно е, може просто да влезнете и да видите за какво става въпрос. Ето страницата. Да. По принцип правим на най-различни игри и по-тежки, по-леки, всякакви. Нали, ето Microvolt, League of Legends, Team Fortress 2, нали, това са Minecraft, Formula 1, Devil May Cry, Nightmare Adventure, Turning Torn, Modern Warfare 2, Crysis 3 и още много други, нали. Както по-големи като тези, така и по-малки като BioWare, Planet Earth, Jump, Birdie Jump и много други такива тъпи игрички, които не са бог знае какво. Но все пак мисля, че сме добре ги правиме, и ако ви харесваме, просто може да дадете едно subscribe, ето тук бутона за абониране, и до скоро!